След запомнящата се изява в Европарламента, Софи Маринова предизвика еуфория и в българския парламент. Избранникът ни за Евровизия представи песента си «Любов без граници», с която ще се бори за победа в Баку. Гостуването и роди неочакваната идея на ГЕРБ Софи Маринова да стане депутат в следващото Народно събрание. Репортаж на Росен Цветков. Появата на Софи Маринова в храма на политиката предизвика небивало оживление. Тук коментирахме, нали, за парламента, че в европейския е по-голям, по-обширен, но пък не е така тежка обстановката, както е тук. Нали, с тежките полилеи. Тук по-ми харесва, специално на мен. Аз обичам по-тежките обстановки. Малко ми треперят коленцата, но е приятно усещането. Публиката беше и заместник-председателят на ГЕРБ Искра Фидосова, която се оказа фен на Любов без граници. Песента ми харесва, не само, че ми харесва, ми и мога да изпея. Така ли ми спеете? Не, пяла съм, не, пяла съм, когато дойдете на концерт с нея, мога... Гостуването на Софи се превърна във важна тема и по време на парламентарния контрол. Днес в българския парламент беше дадена трибуна на една чалгаджийска певица, която да пее на турски манета. Аз ви предлагам, господин председател, следващия път да поканите Азис. Заради този интерес и крайно време да има и ромски представител в парламента, може би е време и човек като госпожа Маринова да бъде и депутат. Искаш ли да станеш депутат? Честно казано, не. Защото не го разбирам това нещо. С депутати успя ли да разговаряш? Честно казано, аз така, не че ги избягвам, но пък мисля, че нямаме, нали, какво да си разговаряме, защото те са съвсем друга среда, аз съвсем друга и така, че не. Как ги оценяваш? Точно и за това не искам да ставам такава, защото не ги следа и въобще не ги познавам. Сега знам Цветан Цветанов, нали, Бойко Борисов, тези по-известните ги знам, нали, защото ги дават много по телевизите, но по принцип не се интересувам от такива неща.